Надявам се да ви хареса това нещо, защото ще чуете неща, които дори и повечето хора от моите колеги не ги знаят. Няма ги написани в сайта, няма и къде друга да се видят. И това е темата на нашия разговор, история на Scenik, като сами ще може да си отговорите после на въпросите, колко е трудно и какво се състои това да се създаде една фирма за веб дизайн и да се стартира сам такъв бизнес. Аз се представя, съм Стефан и съм един от основателите на фирмата. През 2004 Стефан и Николай, т.е. аз и моя колега Ники, който в момента е в Германия, тъй като там си завършва образованието, решихме, че трябва да се занимаваме с веб дизайн. Аз имах интерес към дизайна, той имаше интерес към програмиране, занимаваше се доста стабилно с сървъри и решихме, че е необходимо да правим това нещо за хората първоначално по непрофесионален начин. И така дойде идеята какво ще правим, тъй като нямахме никакви набелязани проекти, от никъде не можеше да е някаква работа. Решихме да измислиме два сайта, два портала, така да ги кажем. Единия портал най-добрите.com, това беше портал за тунинг, за автотунинг, който ние редовно си пълнахме с снимки, статийки, превеждахме статии денонощно от чужди сайтове. А втория сайт е studentskigрад.net, тъй като бяхме студенти в техническия, в немския факултет и решихме, че Студентски град няма сайт, който да описва цялата структура, един каталог с всички заведения, ресторанти и всякакви други обекти. Да, ние ходихме пеша между всички обекти и молихме хората да се запишат, т.е. да си дадат контактите и да се навият, да ги публикуваме в сайта, за да бъде по-пълен с информация, оттам да съберем повече посещения и евентуално да ги избиеме с някаква реклама. Толкова ни е бил якъла тогава, но факта е, че нямахме пари къде да си хостваме сайтовете, затова използвахме на Николай, той работеше към един човек, който пускаше интернет. Там имаше сървъри, където хоствахме тези два сайта. Също така, след това ни дойде идеята да разшириме studentskigрад.net, като направиме, в България още нямаше сайт, който да може всеки да се регистрира в зависимост от това къде е учил, в кой университет. И това нещо ние го направихме, при което за една седмица събрахме около 600 регистрирани човека. И на втората седмица се появи ATOL.BG, което явно ли са седяли доста солидни хора за това нещо и инвестиции, което ни счупи тотално цялата идея, просто нямаше нищо какво да направим. Така ли иначе тези сайтове в момента не работят и ние в течение на времето просто ги изоставихме. През 2005 решихме, че трябва да си направим сайт на фирмата. Една от причините е, че не искахме да даваме пак пари за допълнителен хостинг и домейн и си направихме сайта на фирмата на сабдомейн на най-добрите.com, scenik.най-добрите.com. Като първите клиенти, които ни се обаждаха, питаха дали наистина сме най-добрите, което беше много далеч от истината. Но ние казахме да. Как намирахме клиентите? Случайно просто съм напипал верния подход, имаше една класация BG Top. Тогава си бяхме регистрирали сайта там и наистина оттам дойдоха първите запитвания. Много хора ни се смееха тогава как може да държите линкче на вашия сайт на BG Top, но малко или много оттам дойдоха първите 2-3 клиента. Оттам вече посъбрахме малко опит, знания и решихме, че трябва да се изнесеме на чисто нов сайт, чисто нов домейн. И тъй като по това време scenik.com беше заед, както и сега, и беше актуално още така течението на групировките, измислихме scenikgroup.com, закупихме го и там направихме първия Scenik Group. Това е било през септември 2005 година. И малко по малко започнахме да прииждат клиенти, да им правим сайтовете, да събираме портфолио и тогава трябваше да се появи момента, в който
с Николай трябваше да заминем за Германия, за да си довършим там образованието. Но факт е, че на мен там въобще не ми хареса. Прекарах половин година, по-скоро в мъчение, и там с Николай работихме за България, което всички германци, смисъл, които учиха в Германия, мираха за странно как може хора, които са в Германия, да работят за България за без пари, след като повечето работят от България за чужбина, нали. Но ние си знаехме защо го правим цялото това нещо. По същото време колегата Димитър, който после се представи, се включи в България. Това е Димитър. Се включи в българска страна, за да може ние, докато сме в Германия, той да се вижда с клиентите и да говори с тях и да взима парите. Като доверено лице. Впоследствие му хареса работата и сега продължаваме да сме заедно. През 2006 се случи следното, че запознахме се с господина Стефан Лилов от Бианор. Предполагам, сте чували тази фирма. Тя е доста голяма и е първото софтуерна фирма, която е излезнала на българския, на фонд, която продава акции. Първото АД. Те много ни харесаха и правихме доста, т.е. в момента също продължаваме да сме, в момента по-малко, но тогава правихме доста проекти за тях като подизпълнител. През 2007 година решихме, че вече е време да вземем първия си работник на договор и той след търсене се оказа от Варна. Тогава нямахме офис и това беше перфектно за нас, тъй като навсякъде контактите бяха офиса в дома ни и ние ходихме по срещи по офисите на клиентите, за да се виждаме с тях. Това момче така свърши добра работа до момента, в който трябваше да навлезнем вече сериозно, т.е. взехме офис, това помещение тук, където седяхме за само двамата с Димитър, докато Николай още беше в Германия. Взехме и първите двама служители, това се случва през април 2007, Владислав и Златан, които все още са с нас и са най-солидните играчи в компанията. С това дойдоха и първите разходи и естествено първите проблеми. Факт е, че преди това съм работил само една година и то на половин работен ден, докато бях студент във фирма за веб дизайн. Така че това ми е единственият трудов стаж и всичките проблеми трябваше да ги решавам сам, да се уча от собствените си грешки.